Здравей! Здравей! По-добрата. Отчаяната. Нещастна, озлобена жена. Съсипана, самотна, прибягнала към алкохола. Ненавиждам я. Същото. Майка! Истинската майка. Аз съм истинската майка. Глупости. Родната майка, истинската майка. Единствената майка. Майка. Зарязана, любима заради съпруга. Изпусна шанс. Пропиля ми живота. Всичко. Смисъла на края на дните ми. Направо действам. Началото права. После е легнала, накрая седнала. Студено. Всичко е замръзнало. Шал. Пълто. Север. Отвън север, вътре юг. Сняг. Сняг. Обичаща? Обичаща. Добра? Добра. И подкрепяща и критикуваща. Подкрепяща. И ненавиждаща. Да види Ерхард като слънце. За обич. Да. Да. Трябва да питаме това, което го е нарекал. Защото рови. Рови, рови, рови в душите. Кани ви на 17 януари и на 18 януари на премиерата на Юн Габриел Боркман от Хенрих Ипсен под режисурата на Пламен Марков. Добре дошли в театъра. Чакаме ви.